Ежедневни продажби на книги от издателството на Together Академия тук на пазарчето за натурални продукти в комплекс Хана на центъра на село Неофит Рилски. Искам да ви покажа кои са най-продаваните книги тук на пазарчето. Оказва се, че почти всеки ден имаме продажба на този комплект. Трите книги от Питър Дракър, които сме успели да издадем до този момент. Казвам до този момент, защото още няколко негови книги са в процес на превод. След това следва предпечат, печат и разпространение. До тук тези трите книги, ефективното управление, ефективният ръководител и практика на мениджмънта, са най-продаваните книги тук на щанда на нашите няколко издателства, които имаме. Освен Together Академия, имаме книги, които сме заредили тук и на Фондация Въздигане и на Исторически парк. Но искахме да се похвалим, че именно за бизнес нашите посетители на пазарчето най-често се възползват да си купят книгите, като и трите книги са като учебници относно бизнеса, мениджмънта и как един бизнес трябва да бъде създаден. Особено практика на мениджмънта е като истински учебник, който точка по точка, съвет след съвет разглежда структурата или гръбнака на всеки един бизнес, на всяко едно предприятие, свързано и както всяко едно предприятие има мениджмънт отдел. Така че много се радваме, че с подбраните книги от нас ние съдействаме и даваме това ценно знание на хората, които след това ще решат естествено как да го използват. Дали да създадат бизнес, дали да подобрят своя бизнес, но сме изключително горди, че Питър Дракър, когото изучават студентите в много университети тук в България, а и по целия свят, успяваме неговите знания да ги предадем и да съдействаме на хората да ги получат. Така че заповядайте, влезте и на сайта на Together Академия, може да се поръчат оттам, а може и да се закупят тук на място на пазарчето в село Неофит Рилски. Приятно четене!